Всички студенти, сегашни и настоящи, все ще се изправят пред този момент от годината, когато единственото нещо, което ще правят, ще бъде да седят над учебниците и да се чуят къде се намират за Бога, защо го учат това нещо. Както бях аз миналата седмица. Днес от моят скромен опит ще се опитам да ви представя видовете студенти по време на сесия. Аз съм вече трета година студент и мисля, че е достатъчно ясно какво за Бога се случва по време на този период от годината. Пожелавам ви приятно гледане и нека да започваме. Така, сега. Курсова работа на лице. Речник. Допълнителна книга за ресурси. Добре. Така, като гледам, имам всичко, което е нужно. Колко е часът? 8:01! Ти нормален ли си? Закъснял с цяла 1 минута. 12 sleepless hours later. Значи все пак тази дума не я намерих в речника, но в книгата я има, затова ще потърся в другия речник. Май е време да се прибирам. Но още малко. Така, тук пише, че Франсуа Вион е бил осъждан на смърт заради кражба, но е помилван от Луи 11. Това пък кой не го знае? А защо тук никъде не пише за неговите завещания и какво включват? Или пък за някои от пиесите му? Боже, нищо няма в тия учебници. Аз за какво си дам парите? Ало? Искаш утре на планина? Как бе, бат, нали си взех всички изпити преди сесията? Много ясно. Добре, айде, утре сме на Витоша. Много студено тука, бе. Ало, брат, идваш ли? Нещо много студено стана. Айде, че трябва да се катеним и до върха. Добре, айде. Намаление на самолетни билети. Хо-хо! Добре. Ало, жена ми? Да. Другата седмица сме в Париж. Айде. Еха! Така ли изглежда Айфеловата кула? Уау! Айде! Давай! Давай! Газ! Уау! Никога не съм си представял, че да си в университет означава да имаш толкова свободно време! Мале, защо се записах и аз в този университет да уча, все с някакви глупости ме занимават тук. Кой ще ти учи някакви класици, вилици, лъжици? Абе. Ало? О, да, сайдон, айде. 5 minutes later. Айде бе, гагни ми да! Браво бе, браво! Окей, добре. Прехрана, идвай веднага, идвай, джунглата, амуму. Айде, давай. Yes! Браво бе! 6.5 hours later.
О, добре. Айде стига толкова, че вече цял ден играем. Още малко трябва да уча, че утре имам изпит. Абе, основното го научих. Айде. Какво такова? Бог дал 3. Айде, лягам си. Така. Palais de Justice. Съдебната палата. Добре. Мисля, че всичко приключих с този урок за днеска. Остава да се справи на теста. Айде, сега ме чака новата мисия в Clash of Clans. Ти пак ли играш на тази игра, бе? Пак ли играш на тази игра? До кога ще се разправям с тебе? До кога? 3 дни не можеш да се откачиш от тази игра, да учиш малко. Абе, човек! До сега учих. Ето, виж ми тетрадката. Виж ми тетрадката. Учи, бе, момче! Нищо няма да стане от тебе, ако не учиш. Не разбра ли? Нищичко няма да стане от тебе. Леле, ще кажа веднага на баща ти. Всичко съм писал. Абсолютно всичко съм писал. До кога за Бога? Не мога да издържам вече това нещо. През 5 минути, Симеоне, учиш ли? Симеоне, ти не учиш? Симеоне, ти си играеш на компютъра? Писна ви. И така, приятели, за мен тази сесия мина успешно. Надявам се също така тези от вас, които са били в университет, също да са се справили успешно. Надявам се също така видеото да е било интересно и ще се радвам да се видим в следващото такова. Чао и до следващия път!